Не му дай, разкъсай му това на краката, крачулите да не ти ги държи. Добре. Няма точки, давай, давай. Не е зел, бутай го. Бутай колко можеш. Не е зел още. He's pulling his shorts. Дадоха му точка. Давай, да. Он е зелен. Гони го за submission вече. Не, за мен. Vai amassando aí. Pega a gola aí, já passa o pezinho lá que vai. Né, velho, onde é bolinho? Vixe, vamos eliminar o guarda, cara, chegou ali, velho. Isso aí, até olhando pro técnico, vai amassando. Aí. E o pé mais atrás da orelha dele aí, até. Vai, vai, vai. De novo, passa o pé de novo, que vai amassar. Pega a bola, pega a bola. Né. Айде, дай, дай! Дай, дай, дай! Крака, главата! Главата! Дай, стане, дай, дай, дай! Давай, главата! Давай, давай! Дърпай главата, Веско! Дай, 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 дай! Давай, дай, стискай, стискай, стискай! Стискай, стискай! Дай, бе! Ще стане! Ще стане! Давай, давай! Ще стане, дай! Извърти се още, давай, давай! Дай, Веско! Дърпай! Айде! Давай, бе! Дърпай ръката! Дай, бе! Браво, бе! Браво, бе! Браво, бе! Браво, бе! Бял колан победи черен колан. Браво, бе! Това ще окачиме в интернет, стане бат сензацията. That's amazing! Веско е иллюминато. Веско е иллюминато. Веско, ти си рептил, бе. Знаех си. Ано мага. Браво, бе. Браво, браво. Е, стигаме да кой знае. Той си хвърли черния клан. А той е стар черен клан, виж колко му изтри. Не, не, това е унищение. Е, не. Край, бял клан. Е, Веско не е бял клан. Браво. Не, бе, в гин...